Здравейте! Вие сте със шоуто на Орлите. Това там зад мен е Виктор, наречен Лири Катана. Това видео е спонсорирано от Васето. Това е Пепи, нещо с мен, не знам що. Та камера може да се сменя, бе, не. Какво правиме? Така, тук палиме огън. Пепи го пали, ние гледаме. Имаме ново място, защото преди бяхме точно там, са рязали дърва и е паднало. Айде да ръбия малко. Така, това ни е масата тук. Какво имаме ви, Викторе? Я вади да покаем новата. Вода. Ще копирай една две. Така, айде покажи са. Ариан. Спонсор. Вода. Спонсор на Ицко майка му. Лютеница на Ицко майка му. Дивия спонсор. Да. Нощ на Ицко майка му. Не бе, това си е мое бе. На Ицко... Добре, мое да и на тати, да. Така. На... Спонсор... Добро джо. Така. Наденици. Спонсор житница. Да. Чаши, спонсор пластмас. Да. Кога се вафли, бе? Фу! Майко. Бати се опет вафли. Спонсор на Пепи баща му. Това ли е, бе? Телефон на Виктор родителите. Махни се от тук, бе. Майко, къде си удари телефона. Има скара, бе, има за... Има си, бе, брат. После не бил дарвар. Ей, гле. Е, бакулка, там от тук. Гле. Ра-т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 а-
Вижте го. Погледнете го. Той не може да се пребори с едно дърво. Вижте го. Вижте го. Майко, затисна са там. Майко, майко. Сега ще ви заведа да видите старото място, където бяхме. Така, аз съм с това. Секунда сега, само да видим къде мина тук. Майко мила. Направо нямам думи тия какво са направили тук. Вижте. Ужас. Как мога тук да дойда да режа дърва, бе? Така. Ицко! О! Спри го, брат. Що, бе? Спри го, имам да питам нещо. Ало, какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Нищо, бе. Ау, тръгна бяло. Я вземи ми си пий на мен. Десита, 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 да маскаш дали си на вита, каси ми дали си готова. Рекните започвам за сала. Перфектно, перфектно. Какво правите? Ау. Ау. Са печели нещо на тази скара? Не. Ще печем пърчики. Не такива. Дема как се ожарим. Какво ще печеме? Опа. Ей, тази кара да дъпне малко маса. Ще напред са не напича нищо. Кво рече? Кво рече? Кво чу? А? Не се чу. Е, лева, тук има крокодил.
Ето, но ще режем наденичите с него, не знам дали знаеш. Какво? Седнах на купията, има сръби кръка. Това куприва ли е, бе, дей? Да. Еж, върна. Те ми се струши бяча. Ама, тук ако се разчисти, това се зарежи тя дървета, да се настази, защото... Какво? Това е това пространство тук. Тук може да си направим нещо друго. Това тук трябва да го изтръгнем, бе. Ме го стражи. И после дадо от нашите ора. Уния Шуянг и да го бутнат. Те ебат дровите там бива. Поправите, бе. Оу, точен. Беги бако, че ти имам пони краката с пръш. Бомбичка. Дърми, беги. Ага. Така, дами и господа на Пепи, братвата, гледайте какво прави са. Така. После що му викат Пепи врабата. А, шо? Така, е, огъня направо служил метровката там. Ето. Бутна ми дървото на главата. Ето. Пепи врабата. Каза цепа дърва. Да. Няма какво ви приказвам. Днеска диджея е тоя до мене, Виктор Его. Да не се чудите. Кой сме тук? Е, Пеп. Пепи, на здраве. Чешма в гората, дами и господа, вилици, лъжици, ножове, всичко. Пепи, служи ли наденицата, бе, човек? Пепи, нема време, стъмни са. Да. Има ли 12 часа? Къде почи в очите? Я ми дайте една вилица, ви дайте това, че нещо май е залепно. Ето, мияча, нали? Еури, към си само троше се на фаше и на куре. Да се паре басенка до глубо само мой. Викторе, я покажи какво стана. Майко, какво това бе? Майко! Е, Виктор е по-умен да е, ба той взе цялата скара. Екстра са, некои та набира, Викторе. Е! Я? Ако можете миризмата да усетите. Буде само нека тако буде. Само съмън бързо тъщен заязен лако. Само. Давай, ръвни няма такова. Давай. Май, колко станах. Кое бе? Тя се изключи сама. Дами и господа, Пепи зарежда скарата с хляб. Пепи е най-добрия готвач на света. Значи, мога да ви го дам под наем на ден по 1000 лева. Това снимай ма мене и гледай какво така, защото колоната е на 100%. Бе, ти си луд, бе. Абе, брат, тук гледай. Абе, ти си луд, бе. Пускай само яко и да почваме. Айде, пускай. Да, самозарежда се сигурно от въздуха. Да бе, ма тя не се самозарежда от въздуха. Не е зареждана от 5 месеца. Вкусна ли ми е наденицата, бе? Много вкусно, брат. Какво? Много вкусно. Ага. А, хей, хей.
Какво стана с аутото? Вили сме да едем? Той Виктор еде от половин час вече да едем. Аз не съм закусвал. Ето, то никой не е. Аз не бива съм опа. Малко с малутеница, не знам кой ги е правил. Еба всяката лютница. Като знаете всички, Виктор има глисти и обича си яде хляба препечен, направо черен, навъглен. Ако не знаете, вече знаете, от въглените изчезват глисти. Така, как Виктор си пече филията, която е опечена перфектно? Аре, покажи го. Ще е малко, че тази запалка ми бяга от пръсти. Бяга ти от пръсти. Миде, те тия пръсти 3 метра, пепшо смееш. Пишата берна. Какво това? Камо пиете бира? Това се напълни с газ. Ами та с газ, това се малко мои да замериш. Така, продължаваме. Падна ми наденицата! Вижте. Е това, е та помия ми стоеше на наденицата. Ама след това ще изям. Той ще насади градината. Ето тук е куприлата. Може и куприла си насади. Следващия път донесем само яйца и тиган, йолю малко. Сега правим бъркани яйца с куприла. Бъркани яйца с куприла ли? Да. Я налей малко. Кака Марияма падна да спи. Налей малко. Че ми се пи, че съм жаден, сега трябва да си изтрова мъката. Ебати! Ебата! Дима на грамотни, да аз телефона ли гледам? Той го фана то. Телефона ли гледам? Тук ли да гледам? Не мога закараме после. Абе, ти от ли си я отбира се? Пей, то Ариана, най-големия буклук. Да. Ариана, това са буклук, бе. Аз се видим малко. Аз си пъчел още на ден, защото... Ема, не ги такова е мога, че сад мога кораби май. Не знам, не съм пекал по 2 месеца сега. Може да се развали. Колко вкусно мирише. Нема ти газа. Та той ключа не е на него, бе, та пак. Така ти и гмусни такива бират. Кво? Гледайте го прави, гледайте. Гледайте. Кво правиш, бе? Да ми не паднеш мотора тука, че... Ай, сега го тръгвам. Здравейте, горе, пак съм аз. Мине си ти. Вече сме пияни, Пепи е пиян, Виктор е пиян, си да... от една чаша бира. Колкото и голямо прасенце, дето му личи, де. Всичко остана, има лютеница. Къде е тази лютеница? Тука. Има хляб, има наденица, там. Така, ядеме вафли. Не, какво прави, бе? Ядеме вафли, Пепи, какво правиш, бе? Така, Викторе, всичко остана да кажа. Така, Викторе, направи аутрото. Така, хора, вие бяхте с шоуто на Орлите, ако искате втори влог на това как си печем наденици в пустоща. Оставете още един лайк, абонирайте се за канала. Още. Шо смеете, бе? Нещо забавно ли стана? Майго! Тука Пепи запали хартията от вафлите и Виктор, я си покажи пръста, бе. Кажи си пръста, бе. Виктор, моля да направиш аутрото, бе. Да не се излагаме толкова, не мога да напивам, бе, не набирам. Аре, кажи аутрото, бе. Аре, кажи аутрото, бе. Кажи аутрото. Ако клипът ви е харесал, може да оставите един лайк, да се абонирате за канала и... Беше, бе.
Аре, бе, каквото там къде? Не, прави си аутрото, тя съм имал права аутрото. И така, хора, ако ви е харесал клипа, абонирайте се за нас. Дей, бе, закрих камерата. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се за нас. Това сме ние тримата. Дей, бе, тъпъците. Аре, стига, бе, дайте направим едно тъпо аутро, бе. И така, хора. До упърна на мечка. Какво? До упърна на мечка. Аре, стига, бе. Аутро да направим. Аутро. Аутро е край на клип. Клип, който сме го правили ние тримата тапаците. И трябва да завършим някак си тъпия клип. Ема те там упърна на мечка и гът на дръвицата. Е, не, брат. О, сега една вафа. Така, хора, Виктор отново яде. Надявам се. Надявам се клипа да ви е харесал. Това бяхме ние, шоуто на Орлите. Ако искате още клипове, харесайте, абонирайте се. Помогнете да стигнем 500 абоната и ще се видим в следващия клип.